Нито една маневра на летището не се прави без разрешение от контролната кула. Скоро работещите в нея ще получат видимост, каквато досега никога не са имали. В момента терминал 2 скрива погледа от старата контролна кула към тази част на летището и това сляпо петно се наблюдава с камери. Новата контролна кула е висока колкото 17-етажна сграда и е по-близо до пистата. От нея се вижда цялото летище и това ще оптимизира траекторията на самолетите. Ще се намали времето за ролиране на самолетите до тяхното излитане, както и от кацането на самолетите до достигането им до терминала. В контролната зала ще има 7 работни места. 4 от тях ще останат празни до следващото разширение на летището. 2 ръководител полети и 1 ръководител смяна. 3 човека във всеки един момент от време осигуряват обслужването на въздушното движение. Въпреки суровата зима, строежът е в срок. Очаква се модерната кула да поеме контрола до края на годината. Всичко, което е направено до тази кота и ще бъде направено от тук нататък в отношение на инсталации, е подчинено на работата на тези 7 ръководители на полети. Строежът струва почти 15 милиона лева. С цел сигурност, цялото оборудване, инсталация и захранване е дублирано. Тук не е възможно да се стигне до момент, в който тази сграда да не работи. Най-трудният момент за строителите предстои. За да остъклят контролната зала, те ще трябва да вдигнат на височина 45 метра 16 стъкла, тежащи по 1 тон. Подобен монтаж у нас досега не е правен. За BTV новините Константин Караджов.